На здравна тема, 30 лева за вадене на кърлиш в спешен център. Толкова поиска медицинска сестра от Варна на двойка от Шумен. Видеозаписът, излъчен с нощи в Господари на ефира, предизвика вълна от възмущение, а действията на сестрата, поискала парите, ще се проверяват от етична лекарска комисия. Че поговорката «безплатен обяд няма», въжи и с пълна сила го доказва тази медицинска сестра. Тя работи в спешното на варненската болница Света Анна и задачата ѝ е да насочва пациентите, потърсили бърза помощ. Те сме са осигурени и не искате да плащате. Ние не сме осигурени, просто когато сме осигурени, защо трябва да плащаме? Плаща се, навсякъде се плаща. До тук се стига, след като в тялото на Натали се впива кърлеж. Първо отидахме до окръжна болница в спешния център и те ни казаха, че не вадят кърлежи. Директно ни препратиха в неотложния кабинет. И жената от неотложния ни каза, че понеже не сме от Варна, тя трябва да ни вземе 20 лева, а не потребителската такса, 2,90, както си е стандартно. И ни прати отново в спешния център на окръжна. След телефонен разговор става ясно, че компромис няма да има. Какво казвате ви? Също се заплаща. Дори при нас е 30 лева, доколко знам. И така сагата с кърлежа прераства в разправия. Друг град. Ще платиш кърлежа, защото при нас е така. Обясних ти. Ще платиш. Дали ще платя? Няма да си извади кърлежа. Оказа се, че ценоразпис има, но той не важи за спешния център, а за неотложния кабинет, в който се лекували неосигурените пациенти и чужденците. Има ценоразпис на болницата, вероятно там е дошло объркването, защото тук минават чужденци и други, нали, където той се фигурира подобна цена на услуга в ценоразписа на болницата. Историята все пак има щастлив край. Безплатна помощ Натали получава в университетската болница Света Марина. Дали човек е спешен или неотложен, заплащане няма. А ръководството на Света Анна вече е взело мерки. Отнесе в сила нова заповед. Всеки пациент, потърсил помощ от учебното заведение за изваждане на кърлеж, да бъде насочван и обслужван в отделение спешна медицина безплатно. А от Здравното министерство обясниха, че ако пациент потърси помощ в спешно отделение, оказаните му медицински грижи се поемат от ведомството и болният не трябва да доплаща. Коментарът на здравния министър Петър Москов по случая очаквайте тази вечер в Господари на ефира.